Ai, tô NG. Super. Tá bem, é um good. É não ser mais de level. Да? Всё. Не знаю, как... Схема. Как... Или... Бойчили... It's all riding on this. Bring your best or go home. We have the lead. Keep it up. Double kill. Да, чувам-то, чувам-то. Значи, тие приставки, къде си ги си мога я знам. Да, им беше мисите. Взех без да съм тук даже, с такова взех. Добре, чай си оправя само приставки, да но не ми изгори. Оптика... Тая барел. Нямам. Мале, това без оптика нещо много гаден. MG. Айрон сайт, ма. А що не мреше? Hostile recon in the air. Fight the sky. Не може да е по-бързо, сори.
Тут тя скачаве, нали, ни ниши урикоя. Friendly glide bomber incoming. Hell of a guide dog on the way. Ай, някак бори и гледам как върви и горичка. Глед, глед.